14 глава от 1 до 5 стих. 요한계시록 14장. Откровение 14 глава от 1 до 5 стих. 여보, 성경책, 한국 성경책 없는가? 응? 우리 이 시장님 같이 봐. 한국 성경책 갖다가. 아니 그 들으면 돼. 자, нека чайно четем. Четири. И видя, и ето, агнето стоеше на хълма Сион, и с него 144 хиляди, които носеха неговото име и името на неговия отец, написано на челата им. И чух глас от небето, като глас от много води, и като глас от гръм, и гласът, който чух, беше като глас на арфисти, които свиреха с арфите си и пееха като че ли нова песен пред престола и пред четирите живи същества и старейшините, и никой не можеше да научи тази песен, освен 144 хиляди, които са били изкупени от земята. Те са онези, които не са се осквернили с жени, защото са девственици. Те са онези, които следват агнето, където и да отива. Те са били изкупени измежду хората, като първи плодове за Бога и за агнето, и в устата им не се намери лъжа. Те са непорочни. Амин. 마지막 치수. Ще говорим днес за последната жътва. 봤을 Последната жътва. 인류 역사가 어떻게 시작되고 또 오늘 이런 종말을 맞게 되었는가? Библията ни разкрива как се развивала човешката история и как се стига до края на човечеството. 이런 과거의 역사를 압축해서 보여주는 내용이 계시록 12장, 13장, 14장입니다. И книгата Откровение от 12, 13 и 14 глава ни дава едно кратко резюме на цялата човешка история. 태초에 하늘에서 전쟁이 있었는데 какво ни разкрива тя? На небето е имало една духовна битка. 그 전쟁에서 피한 영이 쫓겨나 이 땅으로 내려왔다는 거예요. И в тази битка змеят е победен и той слиза на земята. 그때 하나님이 인류를 구원하시려고 독생자를 보내시는데 Тогава Бог планира да изпрати своя единороден син на земята, за да има спасение. 여자 이스라엘을 선택하시고 И избира жената Израел. 그 여자에게서 메시아가 태어나게 하셨다는 И 거예요. от тази жена Израел да произлезе Месията. 그때 영이 이 여자가 아들을 낳으면 삼키려고 수천 년 동안 지켜보고 있는데 Но змеят в продължение на хилядолетия гледа тази жена и се опитва да я унищожи. 이 여자가 아들을 낳자 그 아들이 금방 죽어서 또 부활하고 하늘로 올라가 버렸다는 И 거예요. когато синът се ражда, той умира, но на третия ден възкръсва и се възнася на небето. 그러자 분노한 영이 예수님과 싸우겠다고 하늘로 올라갔다는 것입니다. Библията ни разкрива, отива на небето, за да продължи битката срещу Исус. 그러나 미하엘 군대와 피하고 다시 땅으로 쫓겨나게 되었다는 것입니다. обаче Михаил със своята армия го изгонва отново на земята. 그래서 고대로부터 현재까지 온 세계는 영을 신령한 존재로 그렇게 추앙하게 되었다는 거예요. Това е причината още от миналото до сега дракона или змея да се счита за духовно същество, на което хората се прекланят. 서양이나 동양이나 중동이나 어디 가든지 다 영을 그렇게 숭배하는 모습들을 볼 수가 있습니다. Можем да видим в много части на света и в изтока, и на изток, и на запад, че има изображение на дракон, на което хората се покланят. 이번에는 영이 메시아를 낳은 이사를 죽이려고 했지만 И така, драконът, змеят се опитва да унищожи Месията. 하나님이 이스라엘을 전 세계로 흩어지게 해서 찾지 못하게 했습니다. И какво прави Бог? Разпръсва целият еврейски народ по света, за да не бъде открит. 그러자 분노한 영이 이번에는 예수의 증거를 가진 성도들을 죽이려고 하는데 Ядосаният змей сега се обръща
към вярващите, тези, които носят знака на Исус Христос. 자신을 대신해서 싸워줄 자를 세웠는데 그가 바로 짐승 적그리스도입니다. И вместо той лично да се бие с вярващите, той изпраща звяра. Това е антихриста. 이 짐승은 영의 모든 지혜와 지식을 받아서 Антихриста е получил всяка мъдрост, всяко знание от Сатана. 마지막 때 전 세계를 지배하고 통치하는 그런 능력 권세자라는 것이에요. И в последните дни това ще бъде един лидер, който ще има властта над света. 근데 이 짐승이 만든 우상의 이름이 있는데 666이라는 거예요. И този антихрист ще има свой идол, който ще носи числото 666. 그리고 짐승에게서 권세를 받아서 그를 돕는 자가 있는데 바로 거짓 선지자라는 И 것입니다. той ще си има и свой доверен помощник, който е получил власт от него, и това ще бъде лъжепророкът. 이 거짓 선지자는 짐승을 해서 세계 곳곳에 우상을 만들어 세우고 Лъжепророкът, той ще обикаля, той ще поставя на много места по света идоли, изображения на антихриста. 온 세상 사람들에게 이 хората 짐승의 우상에게 경배하도록 강요하는 да се 것이고 покланят на този идол на антихриста. 만약 그 명령에 순종하지 않으면 불을 내려서 사람을 죽이기까지도 한다는 Ако 것입니다. някой не се покори на тази заповед, лъжепророкът ще прави така, че огън да пада от небето и за да наказва неподчинилите си. 그리고 우상에게 경배하거나 또 경배한 사람, 경배한 사람에게는 짐승의 표를 손과 이마에 666인을 찍어준다는 거예요. Този, който се поклони на идола, на него ще му бъде поставен печата на звяра, на ръката или на челото, и това ще бъде числото 666. 이 짐승의 표가 있는 사람만 어떤 물건을 사거나 팔거나 할 수가 있다는 И само 것입니다. човек, който има този печат, той ще може да купува, да продава. 그리고 이 짐승은 사람을 죽이고 살릴 수 있는 죽일 수 있는 그런 권세를 받았기 때문에 Антихриста, той ще има властта да убива хора. 예수의 증거를 가진 크리스찬들이 그때는 아주 혹독한 고난과 또 순교를 당하게 된다는 И 것입니다. това ще бъде време, когато християните ще бъдат гонени и измъчвани много силно. 아마도 이때 신앙이 약한 사람들은 Най-вероятно тогава 우상을 хората, 숭배하고 666 짐승의 표를 받게 될 것이고 хората с по-слаба вяра, те ще отстъпят, ще се поклонят на идола и ще приемат този печат 666. 반면에 끝까지 배교하지 않는 성도들은 순교의 길로 가게 된다는 것입니다. които до края няма да отстъпят. Те ще умрат мъченически. 이런 일이 언제 일어나느냐? Кога ще се случи това? 마지막 나팔을 불기 직전에. Точно преди последната седма тръба. 다시 말하면 예수님이 오시기 직전에 3년 6개월 동안 이런 일이 일어난다는 Преди да 것입니다. дойде Исус, 3 години и половина ще има такава скръп. 예수 믿는 사람일지라도 세상에서 살려면 돈도 그래야 했고 먹고 살기 위해서는 빵도 사야 합니다. Дори християните, за да просъществуват в този свят, трябва да имат пари, трябва да могат да си купят хляб. 그러나 당장 짐승의 표 666을 받지 않으면은 빵 하나도 당장 살 수가 없는 것이죠. Но ще дойде време, когато човек, който не е получил белега на звяра 666 и не се е поклонил на идола, няма да може да търгува, да си купи нищо. 그러면 당장 사느냐 죽느냐 그런 절박한 상황에 처하게 된다는 것입니다. Ще има такова време разделно, в което човек трябва да реши дали ще умре или ще живее. 시골에서 농사를 짓는 사람들이야 감자 먹고 하면서 어떻게 버틸 수 있겠지만 Хората на село ще могат да ядат примерно картофи, по някакъв начин да издържат. 도시에서 살아가는 사람들은 동거래를 하지 않고서는 도저히 살아갈 수 없는 것이죠. Няма да могат да просъществуват. 그래서 이러한 절박한 Ще 상황에서 дойде такова разделно време. 살기 위해서 우상을 숭배할 것인가 아니면 죽더라도 예수를 따라갈 것인가. Когато ние трябва да решим дали ще следваме Христос и да сме готови на смърт,
или ще се поклоним на звяра. 이런 절박한 상황이 다가왔을 때 정말 그때가 성도에게 인내가 Ще 필요하다. дойде време на такава кризисна ситуация. И от какво се нуждаят тогава светиите? От търпение. 그런 대하야할 때 조금만 더 인내하면 어두운 밤이 지나가고 По време на скръпта, когато човек има търпение, ще издържи, претърпи, ще дойде светлото утро. 구원의 밝은 아침이 다가온다는 Ще 것입니다. дойде утрото на спасението. 이때 대한란 때 수많은 사람들이 많은 크리스찬들이 배교하는 일이 일어나는데 Но по време на гонението много християни ще отстъпят от вярата. 그때 그 모습을 바라보며 회개하며 하나님께 국려를 구하는 사람들이 있다는 것이에요. Но дори в тежко, усилно време има хора, които продължават да викат към Бога за спасение и се покаят. 끝까지 예수 믿는 증거를 버리지 않고 믿음으로 가는 사람, Тези, които държат Христовото свидетелство до край. 그렇게 끝까지 인내하는 자에게 그들의 이마에 천사가 와서 Тези, които 이 устоят до край. 하나님의 인을 찍어주는데 Ангел ще дойде при тях и той ще постави Божия печат върху тях. 그 순간 그 사람은 이제 순교함으로 인해서 하늘 보좌 그 제단 아래에 순교자의 수가 차게 И когато тези хора умрат мъченически, така ще се попълни числото на мъчениците пред Божия олтар. 순교자의 수가 다 차게 되면 Когато се 마지막 попълни броята на 나팔 мъчениците, 소리가 울려 퍼지게 되는 것이고 тогава ще затръби последната тръба. 그러면 먼저 주 안에서 잠자는 자들이 먼저 부활하게 되고 Тези, които са заспали в Христос, те първи ще възкръснат. 그때 살아서 임맞은 성도들은 순식간에 영화로운 몸으로 변화되어 휴거되어 올라간다는 Те ще 거야. бъдат грабнати, първо преобразени в ново славно тяло и ще бъдат грабнати. 그리고 불이 섞인 유리바닥 건너편 하나님의 보좌 앞으로 순간적으로 이동을 한다는 거야. За миг ще отидат отвъд стъкленото море, смесено с огън при Господа. 그리고 얼마나 그 이동이 빠른지 뭐 깜짝할 사이에 이루어지는 거야. Ще 아무도 бъде 볼 수 없어요. за миг. Никой няма да го види как става. 자, 오늘 말씀 1절 2절에 또 내가 보니 보라 어린 양이 시온산에 있고 И видях, и ето агнето стоеше на хълма 그러니까 Сион. 이게 어린 양은 예수님을 말하는 것이고 시온산은 이 불이 섞인 유리바닥 건너편의 저건물 말하는 거예요. Сион тук е мястото, което е отвъд стъкленото море. 그리고 사도 요한이 보니까 자기 민족이 14만 4천 명이 입맞은 성도들이 그곳에서 하나님을 찬양하고 있는데 44 хиляди от неговия народ, които имат името на Отец написано на челата им, те са там. 그 이마에 입맞은 그 이마에 뭐라고 이름이 써 있느냐면은 И какво пише на челата им? 어린 양의 이름과 그러니까 예수님의 이름과 또 아버지의 이름이 기록되어 있다는 И 거예요. името на Отец. 그러니까 하나님 보좌 앞으로 누가 하느냐? Кой ще отиде пред Божия престол? 예수님과 아버지의 이름에 이름을 받는 사람들이 휴거되어 Ще бъдат грабнати, ще бъдат пред Бога само тези, на чието чела са записани името Исус и името на Бога. 그곳에서 큰 소리로 휴거된 성도들의 하나님께 찬양을 하게 된다는 Глас 것입니다. като от гръм, върховно хваление пред 그래서 Господа. 이 14장 1절에서 4절 말씀은 이미 우리가 11장에서 다 봤던 Това, 내용이에요. което е описанието в началото на 14 глава, го видяхме в 12. 휴거된 순간 순식간에 휴거되어서 불섞인 유리바닥 건너편으로 성도들이 이동하고 Християните отиват там отвъд стъкленото море, смесено с огън. 그곳에서 수많은 천사들이 찬양하고 И там ще хвалят Господа заедно с ангелите. 또 그 찬양에 맞춰서 성도들도 함께 하나님을 경배하고 찬양하고 И вярващите ще хвалят мощно 또 Господа. 24 장로들도 엎드려서 하나님을 경배하고 찬양했다는 Там ще бъдат 것입니다. и 24-те
старейшини, които ще хвалят Господа, ще прекланят глави пред Него. 이 내용이 우리가 볼 때는 미래에 일어날 그런 희망의 모습인데 Това за нас е нещо, което ще се случи в бъдеще. Това е нашата надежда. 예수님의 재림을 기점으로 볼 때는 과거에 일어난 사건이라는 거예요. Обаче, от гледна точка на второто идване на Исус, това е предшестващо, това е минало, преди идването на Исус. 예수님이 재림하시기 전에 먼저 예수 안에서 잠자는 자들이 부활하게 된 것이고 Преди да дойде Исус, първо тези, които са заспали в Христос, които са умрели в Христос, те ще възкръснат. 또 예수의 증거를 가지고 살아있는 성도들은 또 순식간에 휴거되어 하나님 보좌 앞으로 간다는 거예요. Христовото свидетелство, те ще бъдат грабнати и ще застанат пред Божия престол. 사도 요한이 이 한상을 보고 기록할 당시의 시대상은 너무 절박했습니다. Когато Йоан пише това откровение, го и разпраща, е в много кризисно време. 적그리스도를 상징하는 로마 황제가 기독교를 대박해를 진행하는 중이었어요. Това е време, когато мощно действа Антихриста. Това за тях е била Римската империя. 그래서 일곱 교회 편지하기를 내가 이런 한상을 보았는데 너희가 조금만 더 인내하라. И той, апостол Йоан, написва това откровение, разпраща го до 7-те църкви с желанието. Изчакайте, потърпете още малко. 보라 시온산에 어린 양이 섰고 14만 4천 명과 함께 재림할 준비가 마쳤다. Защото има подготвено място за нас. Сион, който е отвъд стъкленото море, там е Исус Христос и 144 хиляди с него. 그러니 아무리 힘들어도 배교하지 말고 진리승의 표를 받지 말라. Не дейте да отстъпвате от вярата, не приемайте белега на звяра. 그 잠깐 참지 못해서 그 짐승의 표를 받으면 영원한 지옥에 가게 됩니다. Ако сега не изтърпите, ако приемете белега на звяра, ще бъдете завинаги в ада. 그러니까 진짜 인내가 필요할 Така че 때라는 것이죠. това е било време, в което наистина е било нужно търпението на светиите. 우리가 인생을 살다 보면 한란과 고난, 어려움이 다가오지 않습니까? Ние през живота си се сблъскваме с трудности, страдания. 그때가 진짜 하나님을 믿는 믿음을 붙잡고 인내할 때라는 것이죠. И точно тогава е време, когато ние е нужно да се хванем за Господа и да имаме търпение. 우리가 인생을 경험해서 알지만 어떤 고난도 한란도 영원한 것은 없어요. Преживявали сме го това, трябва да знаем, че вечно страдание няма. 하나님을 만난 그 순간은 망할 것처럼 보이지만 순식간에 지나간다는 것이죠. Случва ли ни се някаква трудност и ние се казваме, че вече това е край, че ще бъдем съсипани, когато много скоро след това 우리가 평안할 때는 신앙생활을 뭐 대충 해도 별로 문제가 되지 않는데 когато ние много спокоен живота на вяра, ние си живеем така някак си нещата отгоре. 이런 대환란이 위기가 다가올 때 내가 배교할 것인가 예수님을 따를 것인가 선택해야 한다는 거예요. трябва да взема решение. Ще отстъпя ли от вярата или ще следвам Христос? 그때 인내하지 못해서 배교하면 영원한 지옥으로 떨어지고 Ако 한다는 거예요. тогава не търпя и отстъпя от вярата си, аз ще бъда завинаги в ада. 그렇지 않고 아니야 나는 예수님을 죽어도 예수님을 따를 거야. Затова нека нашето решение да бъде готов съм на смърт, за да следвам Христос. 그렇게 인내하면 오히려 더 믿음이 강해지면서 정말 끝까지 승리자가. Който устоява до край. Той калява своята вяра и в крайна сметка е победител. 사람의 마음이라는 것이 이상했어요. Човешкото сърце е много измамливо. 싫다고 생각하면 금방 싫어져요. Много интересно, че когато човек каже, че нещо не го иска и наистина започва да не го иска. 그래요. 그렇게 사랑하는 사이에도 하루 순간에 내가 미워, 너 다시 싫어, 진짜 싫어진다고 마음이 떠나버리는 거예요. Хората са такива, че примерно обичат някого, в един момент кажат аз повече не те обичам и наистина намразват човек. 그 한순간에 인내하지 못해서 И всичко това е защото за този 내 인생을 망치는 경우가 많이 있죠. не са устояли, не са претърпяли и това води до
крах в живота им. 그래서 아무리 어려도 끝까지 우상 숭배나 666표를 받지 않고 나는 순교하겠다. Нека да бъдем от тези, които ще претърпят до край и ще кажат: аз ще устоя и няма да приема белега на звяра. 아멘. 그런 자에게 천사가 그의 이마에 예수의 이름과 하나님의 이름이 새겨진 인을 찍어준다는 거예요. Точно на такива хора идва ангела и поставя печат върху челото им с Христовото име и името на Отец. 아멘. 또 하나님의 인을 받아야지. ние трябва да приемем 짐승의 인을 맞으면 안 되는 것이. Божия печат, не печата на звяра. 그러니까 누구의 인을 받느냐에 따라서 인생이 하늘과 땅으로 갈라지는 거예요. Има огромна разлика в живота в зависимост от това, кой те е подпечатал. 이해가 되시죠? Разбирате, нали? Да. 자, 6절. Нека да видим 6 стих. 자, 6절부터 11절까지 한번 천천히 До 읽겠어요. 11 стих да прочетем 생각하면서 읽겠어요. бавно, размишлявайки. тре. И видях друг ангел да лети сред небето, който имаше вечното Евангелие, за да го благовести на земните жители и на всяка нация, и племе, и език, и народ. И каза със силен глас: бойте се от Бога и му въздайте слава, защото часът на Неговия съд настана. И поклонете се на този, който е направил небето и земята, и морето, и водните извори. И друг, втори ангел, следваше отзад и казваше: падна, падна великият Вавилон, който напои всичките нации с виното на своето разпалено блудстване. И друг, трети ангел, ги следваше и казваше със силен глас: ако някой се поклони на звяра и на неговия образ и приеме белег на челото си или на ръката си, той също ще пие от виното на Божията ярост, което е приготвено чисто в чашата на гнева му, и ще бъде мъчен с огън и сяра пред светите ангели и пред агнето. И димът от тяхното мъчение ще се издига за вечни векове. И онези, които се поклонят на звяра и образа му, няма да имат покой ни денем, ни нощем, нито който и да е друг, който приема белега на името му. 요한계시록은 집에서 혼자서 읽으려면 잘 이해가 안 됩니다. Когато човек се вкъщи сам си чете Откровение на Йоан, трудно го разбира. 막 헷갈려요. Защото се обърква. 그래서 잘 가르쳐줄 그런 Затова имаме 지도자가 필요한 нужда, 거예요. затова имаме нужда от някой да ни го разяснява. 이제 예수님이 재림할 준비가 끝났어요. Исус вече е приключил с подготовките за своето идване отново на свят. 이미 마지막 나팔을 통해서 구원받은 사람들은 다 휴거되었고 Тръбите са тръбили, хората вече са грабнали. 그래서 이제 예수님은 이제 재림만 하면 되는 거예요. Остава само Исус да дойде отново. 그러자 재림 직전에 세 명의 천사가 차례대로 공중을 날아다니면서 외칩니다. Обаче точно преди неговото идване започват в небето да летят един след друг три ангела, които да тръбят. 첫 번째 천사는 이제 심판이 가까웠다며 너희가 천하 만물을 만드신 하나님을 두루하고 경배하라. Първият ангел вика: настана часът на Божия съд. Поклонете се на този, който е направил небето и земята. 그리고 두 번째 천사는 Вторият ангел. 큰 성 바벨론이 무너졌다는 거예요. 무너졌다. Той извиква: падна великият Вавилон. 물론 주로 학자들은 이 큰 성 바벨론을 뭐 로마 바티칸이다 그렇게 말하기도 합니다. През историята теолозите са казвали, че великият Вавилон е бил римски, е бил католически Рим. 또 최근에는 이 큰 성 바벨론은 또 미국이라고 그렇게 또 주장을 합니다. Напоследък има хора, които казват, че великият Вавилон са щатите. 왜냐면 온
천하를 미혹하고 우상을 만들고 자기의 우상을 만들 그런 권세자가 어느 나라에서 나올 것인가? Откъде, въпросът е откъде ще излезе този, който ще има власт над цялата земя и ще поставя идоли навсякъде. 이제 뭐 15장, 16장에 넘어가면은 След 15-16 глава 그런 강력한 나라, 세계를 통치하고 виждаме, че става въпрос за държава, 지배하고 която властва над света. 그런 강력한 로마 제국 같은 나라가 어떤 나라이겠느냐? Ще бъде някаква държава, властваща с голяма власт, като Римската империя. 현재는 미국밖에 В 없지요. момента такава власт има САЩ. Но след време, 마지막 때 미국보다 더 강한 나라가 나온다면 그 나라가 바로 로마. по-силна държава 큰 성 바벨론이겠지. от щатите, тя ще бъде Великия Вавилон. 세 번째 천사가 예칩니다. И така, появява се и третия ангел, който вика. 짐승을 경배하거나 666 짐승의 표를 받는 자는 진노의 포도주를 마시게 될 것이다. Ако някой се поклони на звяра и на неговия образ и приеме белег на челото си или на ръката си, той също ще пие от виното на Божията ярост. 그 자들은 결국은 불과 유황이 타러 지옥에 던져질 것이다. И за такива хора, тези хора ще бъдат мъчени с огън и сяра. 그래서 아무리 힘들어도 짐승을 숭배하거나 짐승의 표를 받지 말라고 지금 마지막으로 경고하는 거예요. Това е едно последно предупреждение. Не приемайте белега на звяра, не му се покланяйте. 이해가 되죠? Разбирате, нали? 이게 다 예수님이 재림 직전에 일어나는 일들. Това са неща, които ще се случат преди второто идване на Исус. 12제 성도들의 인내가 여기 있나니 그들은 하나님의 계명과 예수에 대한 믿음을 지키는 자니라. Е нужно търпението на светиите, на тези, които пазят Божиите заповеди и вярата в Исус. 또 내가 들으니 하늘에서 음성이 나서 이르되 기록하라. И чух глас от небето, който казваше: напиши. 지금 이후로 주 안에서 죽은 자들은 복이 있도다 하시매. Блажени мъртвите, които от сега нататък умират в Господа. 정령에 이르시되 그러다 그들의 수고를 그치고 시리니 이는 그들의 행한 일이 따름이라 하시더라. Да, казва Духът, за да си починат от трудовете си, защото делата им ги следват. 그러니까 지금 당장은 힘들고 어려워도 인내하며 믿음을 지키라는 거예요. Трябва да устоите, да изтърпите до край. 지금 사도 요한이 계시받는 그 2000년 전의 인내는 사실 아무것도 아니라는 거예요. Какво 당시 고난은 описва 아무것도 아니라는 거예요. апостол Йоан преди 2000 години? Той им казва: това търпение, което ви е нужно сега, е изобщо бледо подобие на това, което ще ни трябва после. 그러니까 지금 당장 너희가 좀 어려워도 좀 참아라. 그저 금방 지나가는 Сега може 일이니까. да ви е трудно, обаче това много бързо ще отмине. 마지막 때 대할 날은 дойде на 너희가 голямата скръп. 받는 고난과 비교해서 없는 것이다. Това, което вие претърпявате в момента, изобщо няма да може и да се сравнява с това, което ще претърпявате. 그래서 우리 신앙의 인내가 언제 필요하느냐? Кога ние се нуждаем от търпение във вярата си? 하려는 때에. Точно във време на скръп. 할렐루야. 언제 우리의 믿음이 필요해요? Кога се нуждаем от вяра? 하려는 때에. При трудности. 뭐 하려는 없고 뭐 맨날 편안한데 무슨 뭐 Ако нямаме 믿음을 трудности, 왜가 필요하고 뭐 ако 인내가 ние 뭐 필요하겠어요. за какво ни трябва вяра, за какво ни трябва търпение? 그러나 Но 환란이 오고 시험이 дойде скръп, 다가오고 като 고난이 има 다가올 때가 изпитания, 정말 страдания, 믿음과 인내가 필요합니다. точно тогава имаме нужда от вяра и търпение. 많은 사람들이 후회하는 말이 있죠. Много хора казват едни думи от съжаление. 조금만 더 참았더라면 Да бях изтърпял. 그랬더라면 이런 불행이 없었을 텐데 하고 후회하는 것이지요. Малко да бях потърпял, нямаше да съм сега на този хал. 그래서 인내는 끝까지 Търпението трябва да бъде до край. 아멘. 지금 힘들어서 죽겠다 할 때 그때 참는 거예요. Точно когато казваш: толкова ми е трудно, че направо ще умра от притеснение. Точно тогава трябва да 살아 할 때 그때 참는 거예요. Точно когато си казваш: нали, това е края ми,
тогава трябва да изтърпиш. 막 그 입에서 그냥 욕이 나오려고 욕이 나와서 그냥 저주를 하고 싶을 때 그때 참아야 돼. Кога трябва да изтърпиш? Когато те сърби езика, вече да изпсуваш. 할렐루야? 그때 그 한수가 못 참았고 얼마나 많은 가정이 깨져버리니까. Колко хора са си съсипали живота или са наранили някого, защото не са претърпели точно в този момент. 그래요. Нали? 그 순간 참아야 돼. Този миг. 그래서 끝까지 Така че до края. 견디며 믿음을 지키는 자가 구원을 받는다고 예수님이 말씀하셨어요. Какво казва Исус? Кой ще бъде спасен? Този, който устои до край. 아멘. 아멘. Амин. 아멘. 또 내가 보니 흰 구름이 있고 구름 위에 인자와 같은 이가 앉으셨는데 И видях, и ето бял облак, и на облака седеше един, който приличаше на човешкия 그 син. 머리는 금멜로가 있고 그 손에는 예리한 낫을 가졌더라. И имаше на главата си златен венец и в ръката си остър сърп. 또 다른 천사가 성지로부터 나와 구름 위에 앉은 이를 향하여 큰 음성으로 애치르되 당신의 낫을 휘둘러 거두소서 땅의 곡식이 다 익어 거둘 때가 이르렀습니다. И друг ангел излезе от храма и викаше със силен глас на този, който седеше на облака: прети сърпа си и жени, защото е настанал часът да женеш, понеже жетвата на земята е презряла. 예수님이 구름을 타고 또 금멜관을 쓰고 예리한 낫을 들고 있는 것은 하나의 상징인데 И така, човешкият син, той има на главата си златен венец, в ръката си остър сърп и всичко това е символично. 그러니까 예수님이 재림 직전에 마지막 추수를 한다는 추수. Точно преди да дойде Исус, тогава ще бъде последната жертва на земята. 언제 했어요 추수를? Кога се жене? 지금까지 배웠으니까 알아야 돼. 언제 추수했어요? Трябва да го знаем. Кога е било жененето? 마지막 나팔 불 때. Последната жертва е преди последната тръба. 대환란 때 3년 6개월 동안 그 대환란 때 По време на голямата скръб, тези 3 години и половина. 그 마지막 나팔 불 때 순식간에 예수 그리스도의 증거가 있는 자들 다 신고됐던 거야. Последната тръба, тогава всички, които носят свидетелството на Исус Христос, те ще бъдат грабнати. 그러니까 그 과거의 역사를 지금 상징적으로 지금 이걸 보여주는 거예요. И целият този текст ни показва символично цялата човешка история. 예수님이 재림전에 모든 알곡을 다 Той ще прибере 모아다가 в 하늘 житниците си 곳간에 다 채워. и ще го сложи в небесните си житници. 다 끝난 거죠, 그러면. И това вече е края, нали? 알곡에 관심이 있지 뭐 쭉정에 무슨 관심이 있습니까? 누가? От какво се интересува земеделеца? От зърното. Плявата какво да го вълнува? 그래요. Нали така? 알곡을 굳으면 쭉정이라 다 불태우는 거야 이제. Защото когато се прибере зърното, вече плявата се изгаря. 이제 3년 6절도 대한란 동에 알고 време 정말 예수의 그런 증거 믿는 사람들만 싹 тогава ще има жетва на всички, които са вярващи. 우리가 볼 때는 От 한란이고 наша гледна точка това ще бъде... 죽음인데 Това е смърт, това е скръб. 하나님 Но от 편에서는 Божия гледна точка 알곡을 다 е събиране на неговото 하늘을 жито. 곳간에 채운 거예요. И събиране на неговото жито и полагането му в 하늘 житниците. 곳간이 가득 찬 거예요. 가득 찼어요. Това ще бъде времето, когато вече житниците ще са 순교자가 пълни. 가득 차고 Когато се изпълни с 알곡이 житници. 가득 차고 Когато е пълно с зърно. 그게 장막절이라는 거예요. 장막절. Това е празнуваме на Деня на благодарността. 그러니까 구약에 있는 그 절기가 그냥 있는 것이 아니라 В Стария Завет, когато са описани толкова много седонни празници, те не са 이런, просто описани. 이런 마지막 때에 있을 Те са преобраз 요한계시록에 на 있을 нещата, 일들을 다 които ще се случат в 그림자, Откровение. 상징적인 사건들이라는 Те 거예요. са преобраз, сянка, модел на това всъщност, което ще се случи в 물론 Откровение. 우리는 뭐 장막절 안 지키죠. 네. 대신에 Ние 추수 감사절을 지키죠. ние спазваме Деня на благодарността, но всъщност това е Деня на реколтата. 왜냐면 기독교는 유대교와 독립을 했기 때문에 유대교 절기를 안 지켜요. Християните не спазват еврейските празници. 그러나
Но 이름만 다르게 해서 똑같은 그런 절기를 지키고 има някакви празници, които са подобни, но с различно име. 그러니까 마지막 추수로 하나님 곡간에 채워주면 장막절이 안성이 되는 거예요. 안성. Когато дойде последната жетва, когато се напълнят Божиите житници, тогава ще бъде завършването на този ден на благодарността, на събирането на 자, 반면에 축제일은 천사들이 전부 모아다가 불로 태우는 심판하는 거예요. ангелите ще съберат цялата плява и ще изгорят. 그래서 대환란의 때에 아무리 힘들어도 끝까지 인내하면 알곡이 되는 것이고 Ние ще бъдем зърно, ако във времето на голямата скръб устоим до края. 그때 인내하지 못하고 배기하면 쭉정이가 되는 거예요. Ако не издържим в скръб, ако ние отстъпим от вярата, ще бъдем плява. 알곡과 쭉정이가 그 순간에 된다니까요. 바뀌어버린다니까요. И това става за миг, става разделянето на зърното от плявата. 그 이야기에 대해서는 어떻게 알곡이 되고 어떻게 쭉정이 되고 하는 것은 다음에 또 구체적으로 좀 이야기할 거예요. Но след време ще говорим по-конкретно как човек става зърно и как се превръща в плява. 자, 예수님은 이미 비유로서 알곡을 거두는 이야기를 미리 복음서에 이야기를 했습니다. Исус в Евангелията вече е говорил за това. Как той ще събере житото в 마태복음 13장 В Матей 13 глава, 24 стих. 자, 같이 한번 크게 읽겠어요. Нека високо да го прочетем. 네. Друга притча им предложи, като каза: Небесното царство се уподобява на човек, който е посял добро семе на нивата си. Но когато хората спяха, неприятелят му дойде и пося плевели между пшеницата и си отиде. И когато поникна посевът и завърза плод, тогава се появиха и плевелите, а слугите на домакина дойдоха и му казаха: Господине, не пося ли ти добро семе на нивата си? Но тогава откъде са плевелите? Той им каза: някой враждебен човек е направил това. А слугите му казаха: като е така, искаш ли да отидем да ги оплевим? А той каза: не искам, да не би като плевите плевелите, да изгубите заедно с тях и пшеницата. Оставете да растат и двете заедно до жетва. А във време на жетва ще кажа на жетварите: съберете първо плевелите и ги вържете на снопове за изгаряне, а житото приберете в житницата ми. 자, 보세요. 같은 밭인데 Вижте, едно и също поле. 곡식을 뿌리고 또 누구는 원수가 왔고 가라지를 뿌렸다는 거예요. някой е посял пшеница, обаче идва друг, който е посял плевеле. 지금 여기 김 목사는 여러분들에게 곡식을 계속 뿌리고 있어요. Например, аз всея семе, всея пшеница сред вас. 그래요. Нали така? 그런데 원수가 들어와서 가라지를 자꾸 그 마음에 가라지를 뿌려서 불신앙하게 만드는 것이죠. Идва врага Сатана, който непрекъснато се е плевела на неверието в сърцата ни. 그래서 신앙생활 하면서 저 말이 맞는가 안 맞는가 의심도 생기고 започваме 왔다 да се чудим, да се колебаем, а това вярно ли е, не е ли? 알곡이 될 것인가 쭉정이 될 것인가. И ние постоянно сме на ръба, дали сме зърно, дали сме плява. 비슷비슷하게 보여. Защото понякога изглежда твърде сходно. 그러다 결정적인 순간에 Но точно в решаващия момент. 어떤 순간에요? Кой е решаващия момент? 고난이 오면 Когато дойде страдание. 신앙의 테스트가 다가오면 Когато дойде тест на вяра. 알곡과 쭉정으로 쫙 갈라진다 그 순간에. Точно тогава се разделя дали е зърно, дали е плява. 아니야, 나는 하나님을 믿어. И ако кажеш в този момент: 주님께서 함께하시오. аз ще вярвам в Бог, аз ще се доверя на Него. 그렇게 믿음으로 나가면 알곡이 되는데 Тогава ще бъдеш зърно. 그 순간에 불신앙을 하고 넘어져 버리면 쭉정이 되거든. Ако в този решаващ момент ти отстъпиш, ти ще бъдеш пляв. 놀랍게도 사람은 이 Невероятното е, 마음의 че 밭이 човешкото сърце 내가